Доброто хора, доброто, аз току-що ставам и трябва да ви се оплача. Отварям очи и какво да видя. Навънка времето е отвратително, вали, трещи. С нощ имаше отвратителна буря. Тези два, с които са от Пловдив, вероятно са разбрали. Но като че ли все едно лятото вече е свършило. Заобщо не ми харесва. Искам да отдавим мъката в кафе. Кафенце, ти си единствената ми наслада този суров, сив, дъждовен ден. Здраве хора! Какъв план за днеска? Нямам никаква представа, но това ще е един по-чил, по-лежерен влог, защото отвънка вали, вероятно няма да излизам днес на мокрия, така че не очаквайте интересни работи. Очаквайте, но не много интересни работи днеска. Лаптоп клуб предполагам и ще видим какво ще донесе. Каквото Саве покаже и честта майко юнашка, както казва народния поет. Закуската тази сутрин ще бъде мюсли, основната закуска всъщност, защото ние се стараем да бъдем здравословни и да се храним добро не само лятото, а и зимата. Затова мюсли и кисело мляко, давай ги! О, този ден не тръгва добре по никакъв начин. Зареди се по-бързо. Окей, някои от вас, които ми гледат влога от по-отдавна, може би знаят, че доста често се опитвам да се старая да поддържам форма, въпреки че не се получава много често с този кейк, особено който в момента е на масата, но пък вместо това в момента изтеглих една апликация, която се казва Workout Trainer и ще я пробвам да видя какво ще ми донесе технологията в полето на тренировките. Окей, как работи това? Защо всички тези програми са толкова сложни? Не може ли да е малко по-просто едно лого, една таблица и вуаля? Защо всички тези апликации трябва да са толкова сложни? Не знам. Ако аз бих направил апликация, ще да е много по-проста и с много повече картинки. Need guidance, трябват ми насоки, sing up, не, после, please full, винаги става така. Next, don't, join now. Защо? Окей, аз намерих планкстър предизвикателството, така че мисля, че е крайно време да пробвам докъде мога да стигна. Play. Download, 15, 20, 19, Wi-Fi, come on. Next step, plank for 50 seconds. Okay. Lie on your stomach with your toes tucked in and your palms by your shoulders. Create a straight line from head to heels. Press into your palms and keep your shoulders relaxed. 30 seconds left. 5, 4, 3, 2, 1. Take a break. Get ready for the next exercise. Изобщо не е толкова лесно, колкото изглежда. Two elbows to hands plank for 25 seconds. 3, 2, Чакай. Малко почивка, моля те. Малко почивка. Много бързаш. Пълен ужас, планк челендж, пълен фейл. Първата част окей, но след това има още 9 части. Никакъв шанс да ги направя, просто никакъв шанс. Така че мисля, че ще си стоя към старите, но добре изпитани коремни преси, лицеви опори, клякания, подскачания, въженца и така нататък. Между другото, днеска е 5 петък, един страхотен ден и Флапа бум има рожден ден, ей! Една година Тим Флапа ще е рожден ден. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Флапа, happy birthday to you. Да, навън заваля. Навън зверски много заваля. Вижте сивото небе. Между другото, лято или зима, напишете ми долу в коментарите кой е вашия любим сезон. Който и да е, аз не обичам да вали.
защото като вали не може да се прави почти нищо, само да се стои вкъщи. Това да означава, че става скучен влог. Много хубаво време, страхотно лято. Кеф. Да празнуваме победата, че Пловдив победи за славата на града си, че Пловдив победи. Европейска столица на културата, хора, колко готино. Това означава, че евентуално ако комар... Убир го, между другото. 2019 година, ако се още влогвам, ще дойде целият културен елит на Европа в България, в Пловдив, на Античния театър и ще стане много яко. Let's get the party started. Да. Oh yeah. Окей, наистина една много здравословна вечеря и не забравяйте, както винаги, пълнозрънен хляб вместо бял хляб, много по-вкусен, много по-полезен. Избягвайте белия хляб колкото можете повече, вече стана почти 12 часа. Аз съм се забил в работа да върша някакви работи, схеми, планове, организация, трябва си все пак. След малко ще лягам. Днес отново не беше много хубав ден за влогване, осъзнавам, че почти нищо не стана, но пак целият ден е сниман, целият ден е влогнат, така че предполагам ще го видите. Вижте и клипа на Флапа Бум, отдолу в описанието има линк чрез него, цъкнете му, кажете му, че аз ви пращам. 2 години Флапа Бум, респект, продължавай нататък Флапа. Пак аз ще лягам, ще си мисля за тебе, не едва ли. Да утре да спре да вали, да е малко по-готино времето и да се случат малко по-интересни неща. От тогава, хора, не забравяйте да износите усмивките. Окей, чао! Хора, това е нашето кученце, казва се Кучумир. Кръстно е на себе си и е огромен и е много готин, много по-къв и много мек.